Здравейте, Monster High и Wings фенове! Днес ще ви покажа как да си направите хубави фигурки. Те не знам точно за какво са, но така. Просто ще ви покажа как да си ги направите. Значи, взимате това с книга за модели. Сега ще ви покажа книгата. Да видя къде. Ето. Извинете. Ето. Това е книгата. Ето. Моден дизайн. Ето това е другата, която и аз имам, но изфалих и не мога да ви я покажа. Ето това са другите. Те са с лепенки. И не са такива. Ето тук има неща. Това са моите грозни модели. Няма повече, не съм рисувала. Ето тук. Тези неща са ето тук. Само че аз ги махна. И ето аз съм изрязала тези две фигурки. Ето. И може да си изрежете ето други две момичета. Ето тук има спортни облекла. Тук има фънк мода. И тук има облекло за свободното време. И ето тук се вижда, че съм го изрязала. Сега ще ви покажа и другото. Ето. Да. Ето тук са разни аксесуари. Ето тук съм изрязвала пак ето тази фигурка. Ето, тук има още момичета. Тук е рокли на цветя и тук има прически. Ето тази миловина е грива, стилна, класическа. Ето тази, извинете, не ме видяхте. Миловина е грива, стилна, класическа, естествена и празнична. Така, ето това вече ви го показах. Ето тук. Але? Това е. Сега ще ви покажа как да си ги направя.